е забранено. Забранено. Кученце. Маха ли бъде? Вълци, милички сте. Ти си кученце, бе. Как маха? Пелято, пеля. Ами, той колко е красив. И той е кученце. Това е без кученце. Куче, бе. Погледни какво го Ми те от тук са дошли кученцата. Откъде те намериха? Откъде? От Виктор Григорович ли? Дай сега както ми малко пашка. Не си пускай пръстите, само това ще ти кажеш. За чулица. Милички е той. В Айди. Милиците. Кучо. Баче пречи малко. Абе, пати се. Ма така, че куче. Виж, он е верно по-прилича на вълк. Ето малък или малка. Ама това си е баш по мяр. Не. Куча! Да, я му кажа на онова така. Погледни ме. Ела тук. Хербой. Хербой. Ела тук. О, той ме гледа страшно, они. Скивали. Не, като е това без. Тия са гледани цял живот в клетки. Какво искаш? Не, ти от цяло не ме следа зло.